Какво разбирате под свобода в личните взаимоотношения? Секс е нещо пак откъсване от действителността. Ако едно момче ходи с едно момиче и спи с него, и това се разбере от обществото, така наречено, след това кой ще бъде обвинен? Мъжът, той е оправдан. Особено в град като нашия, по-малки. Казват, той е добре, той е хитър човек, гледай, походил си. А за нея, как е могла? Каква жена, гледай. За мен жена ми може да има някакво минало, независимо какво ще бъде то. Ще ме интересува до толкова, доколкото е известно на обществото. Не е ли известно на обществото, мен няма да ме интересува. Аз имам такова минало. Женена, разведена. Има ли значение по какви причини аз съм се оженила? Може би просто е така, спала съм с този човек, забременяла съм, затова съм се оженила. А може това да ми е най-голямата любов в живота, това да ми е единственото. На кой ме питаш? Пита ли ме някой? Най-вече в някои нейни приятелки, заповядайте. Идат тук при мен и възмутени, нали, да ми съобщат, че май подава дело за развод. Провинциално рече, чуха дали общественото мнение, точно да го кажем, е нещо ужасно. Общественото мнение или клюкарското мнение? Общественото мнение. Момичета престанаха да я поздравляват. И че аз започнах да не я поздравлявам. После си викам. Защо пък няма да поздравлявам момичето? Нали, интересен сюжет, другара или? Преди малко на нашата маса говорихме за това какво е смъртта. Мога ли вас да ви попитам? Извинявайте, че се отклонявам. Все пак какво е смъртта? Ако знаете, че утре, че други ден, след 2 дена, например, ще умрете. Ако знаете и сте сигурен в това, как бихте изживели този ден? Сега не мога да кажа. Ще се опитам да взема каквото мога повече от живота. Ако до тогава не сте подали себе си, да се наедете по-хубаво, да се напиете и да легнете да спите. Това ще бъде много хубаво. Той ще бъде доволен. Така излиза колкото мога повече да взема от живота. Така излиза. Зависи какво след пак. Ами какво друго трябва да правиш? Да седеш да пишеш стихове или да пееш или да танцуваш? Добре, Петя, какво би направила сега? Утре ще умреш. И съм избрала вече какво в моя живот значи най-много. И бих прекарала този ден заета сам. И с нищо. Аз бих умряла с спомени. Бих умряла при най-хубавите си спомени. Когато не мога нито да отида при любимия човек, нито бих споделила някой с мои мисли с близки хора. Просто съм затворена в една клетка. Бих умряла с спомени. Няма да кажа на родителите ми, че ми остава един ден живот. Ще отида първо с човека, който го обичам най-много и ще се постарая да бъда изобщо това време, което ми остава, да бъда с него. Ако той не иска. Предполагам, че ще иска. Не може да изпита положението, в което ще попадне, ако му кажат, че в други ден трябва да умре. Това е все едно човек да си помисли колко е голяма вселената, къде е края. Ако ми остава на мене, например, един ден да живея, ще си отмъстя по най-жесток начин на всички мои хора, които са ми пречили в живота и пак ще живея 24 часа повече от тях.